И съхраняваме въпроса. Има много добри методи, най-добър няма да мога да изкарам, но в мраморен съд, ако е най-доброто, на сухо място, на сухо проветрено място, без влага, на сянка 100%, най-добре ако можете да имате калифорнийска тор суха. Защото въргалянето на семената в калифорнийски черви или в черви, торта от черви, е изключително полезно за семената. В принцип, индианците и разбира се и други стари култури са овалвали семената си в почвата, в която са ги съдяли. Защото почвата отделя тези микроорганизми и те се населяват през целия есенно-зимен сезон, те се населяват вътре с тях. И също така има едни частици калций вътре, които са в почвата, които могат да мигрират към себе. А калция, между другото, е един от най-забравения елемент за растенията. Той прави растенията ви сладки. Така че на сухо, без слънце, леко хладно, суха пръст. Да. Ако пръста ви е хубава, в хубава пръст или хубав компост, калифорнийски черви казвам, защото там процесът е горе-долу чист. Няма къде да сбъркат хората, които го произвеждат, само да не е влажно. Да, защото много хора компостират какво ли не и правят там, видях, че просто дават и се засмяха. Много хора компостират какво ли не и казват, че е много хубав компоста, а всъщност това не е така. При калифорнийските червия просто е една крава в тялото на черви. Тези две същества за мен са едни от плодородните и помагащи на фермера дейности. Така е хубаво да се съхраняват. Друг въпрос? Споменах за обеззаразяването, че ако е с химичната индустрия, не го поддържам, но нещо, което пропуснахте и ме подсети, има начин за обеззаразяване на семена с микробиален продукт или бактерии, или гъби, или както искате го наричайте. Това е когато вие, ако имате някакви патогени върху семето, пускате бактерии и те изяждат патогените върху семето. Това се случва, ако имате някой наистина хубав продукт или тор от калифорнийски черви и прясна обаче. Тук вече трябва да е прясна или да е леко навлажнена. Третирате семената с това на няколко часа и след това го отстранявате. В този момент патогените биват изядени от другите хищни бактерии и така обеззаразявате по биологичен път семената си. В момента, в който сте ги събрали или сте ги получили. Да, защото искате по-дълго време, искате в първия момент, в който вие сте получили семената, да сте ги обеззаразили биологично, за да можете след това през целия спящ сезон, всъщност вътре те не спят, те се движат, те правят контакти едно с друго и затвърждават позицията си. Много интересен въпрос. Ако имаме дадени семена, колко време, като години, могат да се запазят в суха калифорнийска тор? Не мога да ви отговоря. Знае колко време, наистина. Да, зависи, ако семето е било добре нахранено с минералните му вещества, защото имайте предвид, семката има структура твърда. Значи вътре има калций, въглерод, има дадени метали, за да направят семката твърда. Ако тя е леко набъбнала, значи тя има повече материали в себе си и ще издържи по-дълго време. Ако е по-малка, защото са виждали на доматите, има някакви такива, даже не сте сигурни дали има нещо вътре в нея. Да, много суха, тя даже не пукова точно, защото живеца и вече е отминал. Имайте предвид, че често пъти семена, които може би получавате, тя може и 5 години да е била на работа. Това е хубаво. Има данни субстрати, които толкова силно обживяват семката, че имам един приятел, който ми даде семена на репички, казва, това има 30% кълняемост. След едно третиране аз го направих на 70% кълняемост. Точно защото знам какво репичката обича, от какво може би не е имала и коригирахме това нещо. Така че
много стари семена могат да се запазват. Обикновено, нали, се говори, че лимец е много стара култура, която е намерена еди къде си. Но зърнените семена са много големи, на база на зеленчуковите, изключая тиквените. Те са големи и затова по-дълго могат да издържат. Тоест, според размера на семето също така, може да прецените всъщност, ако е копър. Копър има изключително малко семе. Колко дълго време би се складирало? Вашия въпрос, според мен 3-4 години съвсем спокойно, ако семето преди това е било добре отгледано.